Политическата криза в Македония се задълбочава. Конституционният съд отмени предсрочните парламентарни избори, насрочени за 5 юни. Магистратите единодушно решиха да бъдат прекратени всички изборни дейности. Партията Демократичен съюз за интеграция на Али Ахмети сезира съда с питане за законността на изборите. За участие в тях пък документи беше подала само една партия – ВМРО ДПМН. Заради ситуацията председателят на парламента свика днес на извънредно заседание депутатите.